Как протича една процедура по медиация? Медиацията се провежда под формата на срещи. Те могат да са общи или индивидуални. В началото на първата среща медиаторът се представя, обяснява накратко какво представлява процедурата по медиация, как ще протече тя и представя правилата, при които ще се води процедурата. Тези правила обикновено включват това да се говори един след друг, да не се прекъсваме, без обиди, без нападки, без грубо поведение. След това се подписва така нареченото споразумение за медиация, ако това не е направено на по-ранен етап. Като приключи с тази встъпителна част, медиаторът дава думата на всяка от страните, които кратко да се представят и да изложат тяхната гледна точка по случая. Когато приключи представянето на страните и тяхното изложение, медиаторът започва да работи с страните, за да установи кои са важните въпроси, които трябва да бъдат решени, какви варианти за решение имаме, както и кое е онова решение, което ще удовлетвори и двете страни. При постигане на споразумение, медиацията